Тук е писателката Теодора Димова. Наскоро тя се завърна от Одеса, където представи книгата си с есета «Молитва за Украина». Какво видя там и какво съдържа книгата, сега ще разберем. Здравейте, госпожо Димова. Здравейте. Каква е вашата молитва за Украина? Моята молитва за Украина е да настъпи мир, но не е просто така наложен мир, а справедлив мир, т.е. агресора да се отегли и Украина да възвърне териториите си, които са завзети. Тази книга съдържа есетата, които аз публикувах в портал Култура. Те са от първите дни на войната. Периодично пиша за тази война, защото аз като много мои приятели, колеги, съмишленици, бяхме изместени от тази агресия. Не можехме да повярваме, че това се случва наистина. Още повече, че аз бях преди 2 години преди това бях завършила Поразените, в кой в този роман се разказва за идването на Червената армия и терора при окупацията на България. И сега, като че ли започвах да гледам отново на живо това, което смятах, че преди 80 години вече е приключило. Така че стресът наистина беше много голям и мисълта ми за тази война, така мислите ми са непрекъснато за тях. А мислите ли, че вчера посещението на Зеленски успя малко да стабилизира колебанието в обществото? Звучеше ли той убедително? Стана ли ясно защо е нужно да се помага на Украина? Знам, че сте следили това посещение. Следях го, вълнувах се изключително много. Следях в социалните мрежи какво става. Той ни покори с очарованието си. Това е което стана. Ние видяхме наживо как той се е превърнал в един световен лидер със своята добронамереност, със своята убедителност, честност, прямота и яснота, на фона на които всички познати клишета изглеждаха толкова глупаво, толкова несъстоятелно, че така социалните мрежи бяха заляти с възторг към този герой на Украина и с така погнуса към... съжалявам, че трябва да използвам такава силна дума, но това беше усещането с неприязън и погнуса към нашия президент, който изразяваше една проруска позиция през цялото време. Вие бяхте в Одеса. Не знам дали успяхте да чуете, когато говорихме с военния министър Тагарев преди мъничко, той каза: аз познавам украинците и те са твърдо решени да си върнат териториите си, да воюват за страната си. Какво чухте вие в Одеси? Какво видяхте? Преди 2 седмици бяхте преди там, нали? Преди 2 седмици бях да. Там. Усетих същото, което каза и министър Тагарев. Народ, който не може, няма да се предаде, не може да бъде победен. Например, една майка ми разказа за 17-годишния си син, когато тя кара да дойде в България да следва, за да избегне мобилизацията. И това момче на 17 години отказва категорично да избегне мобилизацията. Представете ли си какъв дух, каква липса на страх, каква решителност има в тях, каква убеденост. Много, много са спокойни, с много достоинство приемат това, което им се случва. Приемат положението и знаят, че трябва да отстояват и да се бият. В Одеса видях неща, които ние изобщо не познаваме, нашите поколения. Например, чух сирените, които през нощта виеха на няколко пъти. Сирените са такива, че кръвта ти се смразява. Видях войници, които са 18 годишни, с военни униформи, почти деца, почти юноши, с шмайзери на контролно-пропусквателните пунктове, които излъчваха достоинството и чувството за това, че вършат нещо изключително полезно за другите. Видях този много красив град, който има заграждение в центъра си, около пристанището. Сред улиците се носи мириса, соления дъх на морето, на водораслите, има зеленина много и в същото време непрекъснати указания с стрелки на къде трябва, къде са най-къде. Не може да се отиде на брега? Не може да се отиде на брега, да се видят отломките, които прииждат от
разрушените, наводнените домове, защото там е опасно. Този град, който мирише на море и в който войната е на всяка крачка. И когато такава красота и такова безумие като войната са едно до друго, те усилват някакси силата си. И човешкият разум като че ли отказва да може да приеме, да приеме безумието на войната. Но то е ежедневие за тях, то е факт. А имат ли страх? Ето вие казвате, сирените, които нощем сте чували, смразяват кръвта. Разбрах, че са решителни, разбрах, че искат да отстоят свободата и независимостта на страната си. Но имаше ли страх у хората, с които вие се срещахте, все пак? Не, нямаше страх дори за тази майка, с която ви говорех. И при нея нямаше страх, но то си пролича и от усещането, от излъчването на Зеленски. Той ги вдъхновява, той не случайно стана такъв световен лидер. През своята добронамереност, добри с президента Радев, той се държеше позитивно, той се държеше добронамерено, той не искаше да му наложи своята позиция, а просто да му разкаже като на приятел, като на колега главнокомандващ, какво означава да бъдеш нападнат и какво означава да не получаваш помощ. Имате ли някакво обяснение, защото по правило, писателите са и психолози. Трябва да познават сякаш човешката душа, за да изразят в своите романи и пиеси. Имате ли обяснение защо у нас има колебание в обществото да признаем, че Украина е просто една нападната страна, а не че е страна, която нещо си е била заслужила да получи от Путин. Не така, нещо да я превъзпита. Тя си заслужава. Какво се случва в главите на хората, които имат подобна логика? Имате ли обяснение? За съжаление, нямам обяснение. Непрекъснато мисля за това. Още повече, че тази логика, колкото повече време минава, толкова по-желязна става, като някаква конструкция, която е непробиваема. Като че ли трябва да започнат, да не дава Господ, трябва да започнат и тук да падат бомби, за да се промени нещо в това мислене. Когато в Одеса прииждаха по море отломките от разрушените домове, си помислих дано да стигнат и до Варна, за да разберат всички в България, че тази война засяга всеки един от нас. Разбрах. Благодаря ви много за този разказ и за този разговор. Ще прочета книгата с огромно удоволствие. Благодаря ви.